истинският въпрос за мотивацията е колко искаш да усещаш желанието. Понеже аз смятам, че мотивацията идва точно след като си свършил дадено нещо. И емоцията, която изпитваш от удовлетворението от свършената работа, те кара да искаш повече и повече и повече същото нещо, което си изпитваш същата емоция. Просто как можем да стигнем до този момент? Защо започваме да правим това, което правим? Манипулираме ли се? Или имаме желание за желанието? Много ми е интересно това. Защо за малко нямаше да има влог? Причина номер 1. Ето това нещо, което исках да е лампа, но нямам клещи, за да изрежа точно тази част. И зарязах това нещо. Но пък имаме свича за нея, който е изключително красив. Ето тук. Изключително красив свич. Даже има и лампа. Причина номер 2. Даже не се шокувам. Даже не се шокувам, просто това ми е живота. Вчера в 10:30 не исках да стъкам на телефона и заради това реших да се разгубя цялото колело, за да мога да го прибърдисам. Чакай малко, Мири. Ето едната част. После на сутринта събудих се и си казах, днес трябва да свърша абсолютно всичко и отивам до железареята, за да мога да взема разтворител за боя и да махна от колелото. Нямаше разтворител за боя или както се казва, но пък си взех розов спре, лак да се бъде само розово колелото. Грунт. Винаги, когато имаш лак за нещо си, трябва да го разтресе, да видиш дали е лак, иначе не се получават работите. И също така лак. Това беше грунт, това е лак. Матов. Да. После какво направих? Реших, че ще шкуря колелото. В продължение на 2 часа след това шкурих така колелото. Колелото го разглобих без почти никакви инструменти. Използвах нокторизачка, 2 нокторизачки, за да скъсам жилата, за да мога да извадя спирачките. И 2 нокторизачки вече не работят. Трябва да си купя нокторизачка. След което реших да зарежа абсолютно всичко и да изляза навън. Бях навън. Сега ще ви покажа как изглежда навън. Не знам какво да ви кажа, изглежда невероятно. Изглежда, че пече слънце, изглежда, че има живот, изглежда, че е супер приятно да стоиш така, да се печеш на някоя пейка. Беше изключително студено и ветровито. Мира ме дърпаше през цялото време. През цялото време ме дърпаше Мира. И сега се прибираме да чакат тези неща. Имам още една идея да бягам, но пък искам да направя нещо преди това. За да мога да снимам нещата, които искам да направя за влогозабягането. Но статива ми е в колата. И сега трябва да измисля как да създавам статив, който да е като рамо, за да мога да снимам това, което искам. Let's go! Let's go на този ден, който иска да ме предсага и аз няма да се дам, разбирате ли ме? Защото има един в TikTok, дето става в 5:47 света и вика Good morning! Good morning! И аз сега те викам Good afternoon! Това е прекалено. Може би проблема е, че има твърде малко време. Но пък какво ми показва с мое с малко време, бе? Аз му Good morning! Също така си направих тази магнитна дъска
на която мога да си слагам разни неща, на които съм била през месеца и които са ми фаворити от винаги. Това измислих, с това ще работим. И разбира се, когато всичко е наред вече. Имам желание, имам мотивация, имам всичко нужно. Започнала съм с идеята, все имам го. И на телефона ми се изписва 10% батерия. Имам всякакви обувки. Мръсни, малко по-големи от моя размер. Такива, които не харесвам много, но ги харесвам. Такива, които щяха да бъдат перфектни, ако не бяха бели. И перфектните. Обичам да се придържам към едно нещо, когато знам, че ми харесва. Баща ми би казал, че тези обувки са еднакви, но за мен са коренно различни. Има всякакви обувки. Имам такива, които са еднакви, но различен модел. И много ми харесва това. Имам 2 различни цвята от 2 различни комплекта обувки, които нося заедно за баскетбол. Имам и маратонки за бягане. Това са Nike Pegasus 34 и 36, мисля. Тази обувка е на повече от 7 години. Някой, ако иска да провери, или аз мога после да проверя кога е излязла обувката, но е невероятна. Бягала съм с нея, никаква представа колко километра, но просто каквото и да съм изторила, е останала цяла, което мисля, че е достатъчно за една маратонка. Между тях би трябвало да има още един модел, Pegasus 35, но бях на една бензиностанция и ги забравих и някой ми ги открадна. Това са следващия модел, 36, пак Pegasus, но с доста по-лоша сигурност, някакси са много кекави и много ме боли възглавничката, когато бягам. Ако хората трябва да знаят едно нещо за мен, това е, че обичам да бягам и понякога го правя. За тези, които не знаят или не ме познават, не че е нужно да ме познавате, но преди бягах. И бягах много. Бягах всеки ден, бягах по 2 пъти, бягах на стадиона, бягах в гората, бягах на баира, бягах на долнище, бягах на стълб, бягала съм навсякъде. Ходих по състезание и обичах да го правя. Това беше единствената ми цел в живота. Преди тази кутия да се напълни с тези неща, беше пълно с маратонките от вчера, които закупих от Интерспорт. Какво имаше вътре преди да има тези инструменти? Защо ги има? Ще разберете малко по-късно. Adidas Adizero SL2. Нямам абсолютно никаква представа как да ви ги представя. Усещам момента специален. Не съм си купувала маратонки от 7 години. И това просто ме обля от желанието да бягам. Какво реших да направя? Да си взема маратонската шапка и да се филмирам на макс. Не си мислете, че съм бягала маратон, просто си купих шапка за маратон. Заредих си слушалките, за да се филмирам на макс. След това си заредих часовник. Този часовник не го бях виждала 2 години. Загрял с една салса река, както му се казва. Това! Да, ама паднах. Това съм аз. Така се живея, вие сте моят зрител. Вие сте си го избрали, аз не съм. Малко мотивация, защото мотивацията е едно непонятно за мен понятие. Нужно е да седиш дума по дума, когато говориш и да се съобразяваш при всеки свой импулс, какво произлиза от него. В първия случай трябва да внимаваш за смисъла на казаното, а във втория веднага да видиш към каква цел си се насочил. Каквото и да правя, било лично, било в съдружие с друг, да го съобразявам единствено с това, с общо полезното и пригодното. Само това единствено ме безпокои. Да не би да правя нещо, което не е желано от моя човешки строеж. Било, че изобщо не е желано, било в момента. Близко е времето, когато ще забравиш всичко и когато всичко ще забрави за тебе. Колко километър ще бягаме? Нямам представа. Къде ще бягаме? Нямам представа. Ще бягаме ли? Да. Нека тръгнем за 5. Ако можем 10. Ако станат 10, ще да не можем повече.
Километър 1. Километър 2. Километър 3. Мисля, че ще се дигна след малко. Сега не съм горе обаче. Километър 4. Още сме долу. 5. Километър 6. Километър номер 7. 8 километър. Най-бавен до сега. Километър 9. Батерията ми падна. Бяга 10 км за 55 минути и 30 секунди. Последни 300 метра имаше слабено голението. И после се озовах никъде. И бягах още километър и половина до нас. Беше ли ми приятно по време на бягането? Не. Избягах ли 5 км? Да. Исках да бера луч, защото съм се справила добре, въпреки че ми е било лесно? Да. Избягах ли още 5? Да. След това бягах ли вкъщи? Да. Значи колкото повече правим, толкова повече искаме да правим. Утре ще искам да бягам пак? Да. Защо? За да мога да бъда по-добра от днеска. Ще искам да мога да избягам повече разстояние? Да. Ще искам да пулсът ми да е по-нисък? Да. Точно в момента състоянието, в което се намирам, колкото изгледа изглеждам, ще съм най-добре. Защото съм направила това, което не ми е било приятно. И съм знала, че ще ми бъде после приятно, а после и сега. Какво ще направя следващия път? Ще взема една силмарска жилетка, както всички правят. И ще сложа едно гелче и малко водичка. След 10 км ще пина малко водичка, за да не се нацепя. И едно назад. Пета, когато вдра, значи, ще видя късно си. Нещо се жиля. Good morning! Винаги, когато се чувствам добре, тя да подавам, ще съм много добре. Не бях яла нищо преди това, което беше грешка. И нямах никаква вода, която беше грешка. Джемската изправила. Цял съм аз да ти вярвам. Направете се списък с задачи и оставете, като изпълнявате всяка задача. Единствено и само. След това следващата. Бе, това не е ли най-якото нещо, което може да има? А? Не е ли най-якото нещо? Слънце. Всеки ден го кроиме и прекрояваме. Според мен е най-яко. Уж по-малко да ни тежи. Вече нямаме право да бъдем слаби.